Здравейте на всички, само преди да започнем, посетете сайта на новите ми спонсори. BuyFIFACoins.com, използвайте кода CHOHD за 5% отстъпка за всички продукти хора. FIFA Points, FIFA Coins, абсолютно колкото искате, вече може да вземете любимия си играч, без да се чуете откъде, кога, как, защо. 24/7 Live Support имат, Live Chat, мигновена доставка, 100% гаранция. И вече знаете къде са най-евтините игри, хора. Kinguin.com, виждате CHOHD, използвайте този код 3% отстъпка за абсолютно всички продукти. Надявам се ви е помогне, линковете са в описанието. Чока палака е тук! Трябваше да си взема момент. Какво става, хора? Днеска тук съм отново, виждате. Аз дай съм супер развълнуван, защото една седмица няма видео, вече отвикнах. Ей, забравя как стават нещата. Да. Днес ще говорим за новите детайли, сигурни, които знаем, че ще ги има вече в FIFA 17. Наистина нямам никакво търпение, това ще го повторя супер много пъти в близките 2 месеца, докато излезе на играта. 3, обаче съжалявам много, обаче няма как. Значи, толкова много неща, това, което винаги сме искали да започваме. Значи, малко съм ги обобщил нещата, само да ви кажа, нали, голямата новина, който не е видял. Втория трейлър на EA, който пуснаха, ще има FIFA 17 The Journey с Алекс Хънтър, демек Story Mode. Почвате както всяка една друга игра с Алекс Хънтър, избирате си отбор, който искате да би бил само от английската висша лига и започвате с него един вид да му живеете живота. Но това ще е за друго видео, ако искате да видите такова, да видим това видео, може ли да събере 1000 лайка. Никога не ми се е случвало, да видим. Днес, понеже е повод, се завръщам и FIFA 17, можем ли да ги съберем. Та това, ако искате, нали, ще направя отделно видео за Story Mode, ще говорим отделно, защото наистина има много по какво да се говори, освен този Story Mode, който ще е отделно и ще го има на демото, може да го пробваме. Сега, да започваме първо с новината, която всеки иска да знае, кога излиза играта, хора. Това е на 29-ти. На 29-ти, хора, септември излиза, малко закъснява. Закъснява играта със сравнение с предни години, но така е. Виждате откъде знам, но ми вече играта излезна, може да си я поръчате, да си я приорните. Демек, сега си плащате и тя ви идва на 29-ти, вече може да ви се инсталира в PlayStation Store, в Origin, в Xbox, най-вероятно там не съм проверил, но би трябвало и там да има 29-ти. Тези, които имат EA Access или Origin Access, които са си доплатили за достъп такъв, който мисля, че е колко 5-10 евро да играеш по-рано игрите, взимаш някакви безплатни бета да ги пробваш, такива неща, ще могат да играят играта, мисля, че седмица или две по-рано. Така, да, иначе демото излиза някъде около 10 септември и то ще е просто много, много интересно. Второто нещо е това, което вече сигурно съм сигурен, че сте забелязали, че Лионел Меси няма да е на корицата. Лео Меси няма да е на корицата, хора. Помните, FIFA 13, 14, 15 и 16, сега вече не е ред на Меси. Виждате Хамес Родригес, Еден Азар, Марсиал и Марко Ройс, които са и четиримата, които ги има и в първия трейлър, който пуснаха и така нататък, които ще са така наречени, ще ги има после по менютата в самата игра, когато излезне. Но аз лично подкрепям тази идея, защото не му е само Меси, примерно, виждате, че има и други играчи, които израстват. Сега Еден Азар ще ме е много любопитно тази година, между другото, го даунгрейднат, мисля, че на 87 или 6, но той сега си възвърне формата, така че няма да има толкова голям проблем. Третото нещо е, че отново, както всяка година, ще има 3 версии, 3 едишена, които вие може да си закупите. Стандарт едишен, делукс едишен и супер делукс едишен, мисля, се казваш. Сега, стандарт едишен, виждате какво включва. 5 фут драфт токена ви дава. 5, т.е. One per week, нали, за 5 след това е тъпо, че не наведнъж, но един на седмица, което е хубаво, защото примерно само от драфтовете събирате някакви коинс, които ще ви трябва да в началото със сигурност. 8 match foot loan player, взимате Азар, Марсиал, Хамес или Ройс за 8 мача, някои от 4-мата ще ви се падне. И специалните екипи, хора, които те са за всеки, който си вземе, мисля, че си приорни играта. Специално са направени от дизайнери, много готини екипи, виждате ги синьо с... това е просто... аз много обичам екипите, така виждате, вие ми знаете, мен обичам да си ги сменям и такива екипи никога не съм от излишък. Това е Standard Edition, сега отиваме на Deluxe Edition, която примерно ще е някъде към колко? С 40-50 лева по-скъпа.
Виждате 20 Jumbo Premium Gold пака, един на всяка седмица, както винаги. Отново някой играч за 8 мача, само че този път получавате за 3 мача играч от Team of the Week, от отбора на седмицата, в продължение на 20 седмици. Какво ще рече това? Примерно Team of the Week има Роналдо, Стърич, някакви такива, и на вас ви дава един, просто като пак ли, сега не знам като какво ще го дава. Примерно си се пада Роналдо, бам, за 3 мача, взимаш си дивизията на последните мача и мачкаш. Това е Deluxe Edition, който ще, както ви казах, с 450 лева по-скъпо мисля. И вече отиваме на Super Deluxe Edition, което е вече, нали, най-многото. Тук е разликата, всичко пак ви дава тези неща, които екипи, играчи под найем, но тук е разликата е в паковете, пакетите, че ви дава 2 пака на седмица в продължение на 20 седмици. Това ще рече 40 премиум голд пака, които малко или много са ви от помощ, и аз не би ги отказвам. На това Super Deluxe Edition вече отива на 200 лева и сега за едните пакове не мисля, че толкова много се струва. Четвъртото нещо, хора, е FIFA 17 демо версията. Виждате тук една снимка съм ви изкарал, която доста хора в YouTube обществото е показаха и говориха по нея. Сега не се знае дали е legit там заради това PC DVD, но виждате колко много отбори са включени в демото. Виждате Аякс, Арсенал, Барселона, Бенфика и така нататък. Ще има за първи път в FIFA-та женски клубни отбори. Виждате Women's Club Teams, Арсенал, Ливърпул. И разбира се, най-интересното, хора, това, което виждате отдолу, е Foot 5 Aside. Значи това нещо не се знае още дали е истина или не. Нали, заради тази снимка, който не се знае дали е истина, но аз, ако това е истина, наистина, просто бих дал и 300 лева за играта. Защото 5 на 5, хора, е FIFA Street в FIFA 17, заедно с добавен Story Mode, с нов Ultimate Team, нов Gameplay Engine. Какво повече искате, смисъл, играта ви дава абсолютно всичко. Драфт. Значи мога да играете, то няма мръзване, човек. Та ето, демото пише, че тук от между 8 и 10 ще бъде релиснато. Ще видим. Искрено се надявам, че ще има 5 Side Mode. Петото нещо. Менеджерите. Менеджерите, хора, ще са в играта. И нямам предвид само да си там на тъчлинята, както обикновено. А виждате Жозе Мауриньо колко е реалистичен. Той беше, говореше и на самия трейлър. Ще има, примерно, да се радвате да отидете до менеджера, да го пригръща, да показва по време на играта. Така си мисля, де. И виждате, не само Жозе Мауриньо, ами Гвардиола, Венгер, Клоп, сигурно ще пуснат и още. Не знам как ще ги направят точно, но това също много ме вълнува, защото никога не е имало това. Да гледате менеджерите, примерно как реагират, да са близо до вас, до играчите, примерно да му казват каква правило нова. И ако ще е, примерно, за публиката, за хората. И финалното нещо. Новият енджин, Frostbite, който още не е запознат. Това е... Как да ви го обясня? Просто ще е по-различна играта, хора. И може да видите в нета, между другото, напишете, пуснаха малко видео от демото на играта, как изглежда. Не в финалната версия, там на E3, където играят, се вижда каква е разликата наистина в играта. Малко успях да погледам и аз и наистина съм възхитен. Дуспите, примерно, се изпълняват по друг начин. Фаловете мога да биеш, примерно, вече са за външен фалц. Но това ще го говорим в някое друго видео. Какво исках да ви кажа за Frostbite Engine, който е по-различен, че нещата се променят, но само за PlayStation 4, Xbox One и PC. За Xbox 360 и PlayStation 3 играта ще върви на съвсем друг енджин. Защото няма да прилича на FIFA 17, която всички искат да играят. Съжалявам, нали, за хората, които все още играят на тези конзоли. Аз самия до преди време също бях почитател и играех, но вече не. Вече не, защото за да почувстваш максимума, трябва да имаш максимума. Това е едно от мототата ми. И, нали, тъпо е, че просто не го правят и за другите конзоли, но няма как. Така че, който има PlayStation 3 и Xbox 360, да си знае, че FIFA-та няма да е същото преживяване. И това е, хора. Надявам се това видео да ви е харесало, защото хайпът за FIFA 17 е наистина пълен. Много голям и аз наистина нямам никакво търпение, макар че има още доста време, докато цялата игра излезе, но ви, разбира се, вече може да си я поръчате. Мога пък да си я вземете от KingWin, нали, знаете, линка долу в описанието и Codash HD за отстъпка. Та да, надявам се това видео ви е харесало. Тук съм, ако питате, завърнах се, но не за много дълго. Юли месец в началото също
ще заминавам, но има време до тогава, ще говорим за това, така че да, до тогава съм тук, надявам се аудио ви харесва, ако е така дайте лайк, абонирайте се и спуснете клип от този канал, аз бях Чока Паляка и както винаги, до следващото видео.